Здравейте ви, бокс! Днес ще ви покажа не нашия, на приятели сървъра Buildcraft. Ето го, тук съм. Тук моите приятели се редят дъма. Имаме си спаунери, всичко си имаме. Сега ще ви покажа нашата. Сега ние си направихме ларп. Имаме ларп село. Той е тук. Това е нашата къща. Ще го доправим ларп село. Ето там в скалата, също там в скалата има една къща и тя е много добра. Купиха ни за 150к. Сега ще покажа останалите две къщи. Сега все още не сме направили много добре ларпа. Не са селото. Няма. Аз ще го покажа. Селото ни. Ние то сме супер богати. Да, не сме много богати. Има много по-богати от нас, деца. Милиарди по-богати. Ето едната къща. Продадахме тази къща за 20к. Той за 20 000. Хубава е, много е уютна, стройна. Сега ще ви покажа другата къща. Някой е грифон на купче, макар че има резиденция, но до там не стига резиденцията, ето до там е. Сега ще ви покажа. Тая къща също е много хубава от такова, как беше то. Извинявам се, че го забравих. От кварц, ето я, много е хубава тая къща. 150к не дават за нея. Ето го. Това са ни къщите. По някой път си правим и някои глупости. Да. Някой път е за пробно правим някакви гадни къщи, защото нали се опитваме да ги направим. Някой ако види това ключе случайно, ще ви покажем, ще ви напишем IP-то долу в описанието. Чайте, че не мога да се изкачим. Просто чуте до лако. Не, дай ми кирката на късмисленето ще убия. Каква кирка? Нашата къща имаме шоп, само 2 шопа. Това не е градинката. Сега ще я да ги видя. Ако искате, знаете ли, направо ще ви оставя да гледате и клипа на евента. Сега ще ви покажа. Сега ще ви покажем евента. Може да не ви хареса много. За малко ще спра на пауза видеото и ще го продължим, когато евента е готов. Ето това ще чупете, ще има айтеми. Добре, сега ще му спра пауза. В бокс ние се върнахме. Евента свърши, забравих да обстигам, нищо. Ето и така изглежда селото ни. Нататък има къщи, но те не се виждат. Взем, покажи кварцото. Какво кварцото? Казах я. Добре, в бокс ще свършим с клипа. Ще има втори епизод сигурно. Ще го качим на страницата ни. Кемуе, не на страницата ни, да е на VBox. Добре, чао VBox и други срещи.